Не знам. Ще попитате хората, които са ме гледали. Аз не знам. Мимираща кукла, защото не мога да спра да говоря. Диво. Майка ми казваше, че съм малкият терминатор. Цялата детска литература е прекрасна, но 5 приказки на Валери Петров, да кажем. Да е отдаден и да играе с любов и да е рефлективен. Екип. Индивидуалностите, ако не са в екип, няма да могат да постигнат някаква много по-голяма цел. Просто зависи от целта. Без вяра и без любов. Нямам идея. Може би, че се опитвам да съм инициативен. Луд. Луд съм де? Луд, абсолютно. Стражари и апаши. Като деца играехме такава наша си разновидност, някаква осъвременена, с ФБР. Имаме споразумение, врекли сме се на вечна любов. Ще видим какво ще излезе. Ами, с всички, с Тарантино, Спилбърг и така нататък, но ще локализирам малко нещата и бих казал Александър Моров. Лапай лапът, Лазаре, да ти е сладко и да имаш плочки. Лапай лапът, Лазаре, да ти е сладко и да имаш плочки. Лапай лапът, Лазаре, да ти е сладко и да имаш плочки. Лапай лапът, Лазаре, да ти е сладко и да имаш плочки. И двете. Том, защото съм глуповат понякога. Скар. Спящата красавица. Смисъл, мисия, призвание, любов, отдаденост, всичко това. Нестихваща творческа енергия, екип и разбира се още много успехи, много награди и вяра в всички тия успехи.